Здравейте, дами и господа, скъпи приятели! Искам да ви покажа нов продукт, който за мен лично е един от най-ценните продукти в нашия бранш. Това е нерафинирано студено пресовано масло от гроздови семки. За разликата от рафинираното масло има доста повече количество хранителни вещества, има характерен орехово-тревист аромат и зеленикав оттенък. Искам да ви споделя с това масло, защото е богат на антиоксиданти, богат на витамин Е, богат на омега-6, омега-9. И сега ще ви покажа как изглежда това масло.